Ако този месец не ти се говори, не се притеснявай. Semtel Transfer минутите се прехвърлят в следващия месец. А сега, трансфер ти дава до 3 пъти повече национални минути и мобилен интернет. Ти водиш. Вземи Nokia X Semtel Transfer L само за 19,90 лева. Също и от електронния ни магазин.